Леброн Джеймс. Сега гледай какъв кол ще вкарвам. Скаква на работа. Колко време може да правиш? Коя? Не знам. Един рънд сигурно. Да, само че намисля, че е за Вкарахме ли? Не, за малко човек. Ние отде толкова гости вкарахме сега. Сега обяснява защо. Сега вземе толкова. Спокойно. Защото не е имал положение. Как си влезнеш? Яко ли е заедно? Едно-две вече. 1-2. 3-2. 2-3. Добре. Хубаво движат сон. Сега вече не знам какво бе. Може да изумнем градите, бе. Да, изумнем. Дай да се тук. Може топче е това. Няма форма. Оле, не тая, не трябва да разбера. Тройка, тройка ми. Никой не пази. Браво. Само че на нещо много ме показва. Сега на фала, кой пази? Играят 1-3 или Любена някакъв? Любена, да. 1-3. Виоком вижда. Трябваше от... И Любена трябва да напала. Аз исках да снимам отвъд глед камера и ще комбинираме. От тази направо ги ще става. Да, снимане го. Стига, че не мога да играеш, ами прави глупости. Ами яла подмахна нос. Много. Да, бейби. Да беше станал културистка. Спасибо, бейби. Това е дрибъл. Тя като тръгне блъска всичко по пътя. Да. Да, ако тръгнеш, избягам. Мисля, че от нас малко да тръгне да ми забиваш, ама е по-малко страх. Фейк. Малко наред. Знам да, Окей, заобщо не сте оставам как трябва. Да, чека. Да, днеска гледала Кармел Антони. това ви много ми се прилича да кратко, не знам защо. Задницата е натежа. Това снимали ли? Май да. Само ти се тресеш. Ще малко пътя така.
Слънче, бейби! Момиче е фенка на Леброн Джеймс. Как изкочи? Аз чудя какво от това за метресение. По-спокойно, по-спокойно. Ай, много. Трябва да пазя. Не снимаш го с лека трябва. Ооо! Това си беше и Павел и Кош. Леле. Толкова играе в баскетбол, той снима между играта. Доста аз този спорт. Щом това е момиче. Израта си честно. На таблото! Да ти говоря ли малко на руски? Пас! Ари, бе, пас. Карвай! Крачки, бе, тя не знам. Снимай, не знам кой. Виж кой влиза. Зумни градите да видиш какво става. Маги! Какво снимаш, брат? Студенти. Много зум, бе. Извали коя процент? Добре, ставаме за екип на битви. Валя, коментирай малко. И това е пас към И на получава. и на... Ооо! И сега момичето с златен тен атакува. Събри се. Ето сега. И в играта минава. Бронзата, Валя. Слонинка, бейби. И това е сълзичко, бейби. Сега топка за ПУ. Да, и зрители. Дами и зрители. И това е топка. Сърнотен пас. И още един, стрелба. Тройка. Ооо! Каква красива тройка от страна на момичето с сребристия тен. От момичето с бронзовия тен. Бронзовия. Вземи. Която може да циганка. Може. Но има много хубав тен. И това беше... Четвър на себе си. Удари си 40, както ние си удраме в борицата, по принцип. Маги ще взема борбата. Но ако знам да са отчили екипите на Борица Кръшака. 8 фал. Много късно още две. Те имат ли смяна? И това беше крак, но съдята не го от... Къде? Чети. Настъпва. И да видим крачките. Страхотни крачки. Страхотни крачки за тебе. Спокой. Изтръват хората кадъра, човек. Въргай. Ей, за нас. И Катя Ламкова взима топката. Ламкова, дами и господа. Подават на Слонинка, елде. На сълзичко, бейби. И няма кош. Аз дивица с хубавите крика, взима полпата. След това дава на... Забравих името. Но Лапкова. Ари бе, майна. И отново момичето, което не вкарва. Но няма желание да... Там ще дошъл, он е отляво и Барбуков. И дали ще влезат резервите, да зумнем. Така, леле, какви прелести. Ударих се по една целувка. Фреска. И атака. Момичето, което играе много добре с... Ето пас към Супермен. Стреляй, бе! Ина!
Ина, към Магито. Магито към коша. Подава на коша. Май много се разбегавихме и разсеваме момичетата. Дени! Но за малко да кажа какво. Аз съм коментатора с много хубава тезиска. Името ми е Вало, килата и имам много хубави ръце. Смесва. Вало. Вискарската бе. О, това Супермен. Супермен. Към Лубена. Лубена към Деница. Сланинка, бейби. Дето бе. Не е така, Марто. Какъв джентълмен си. Не бия така да говоря. Сега ти много ли си хубав? Виж си къв си грозен. Окей, бе, По-хубав съм от теб. И какъв прекрасен... Магито подава на коша. Магито към коша. Лубена, стреля. Лубена пропуска. Борбата ми... Не, твоето... Айде се замълчи. Ето го чудера. Как да пропуснем с... Червената шапка. И дали ще има корен на смяна. О! Страхотно! Да, я фащах. Футболистка. Футболистка, бейби. О, цялата птица. Не си игра. Мисля, Кой примерно така вадиш цялата птица и на кентите миналата година? Това кош ли беше? Сега ще стане смяна, цялата птица. Каква страхотна смяна. Много добра смяна. Да, именно. Въобще не гледа. Ето, започва се. Но играта продължава. Продължава играта, но май има тайм-аут. Сега ще вкарайте. Аз ще говоря. Да вземем интервю от някой от играчите. Иди, Интервю с капитан на отбора. Чакай. Противникови или на нашия отбор. Господин Иванов. Какво мислите за днешната среща? Нашите момичета много добре ще представят до момента. Говори на микрофона. Трябва да продължат в същия дух и мисля, че ще успеят да вземат трите точки. Трите точки. Да запеем сега с нашата страхотна егитка. Чакайте да видим. Дай пак, не можахме да... Там, не знам дали... Да, ще ги фанем, днес малко. Днес сме домакини и пътуваме с влакове, рейсове, с който дойде. Отява в което е на две шпирки от тук. Да говорим с доктор Дре, едно интервю. Дре, как си, Дре? Добре съм. Махни пръста от камерата. Дре, ще тренираш ли днеска? Ще тренирам много здраво. По колко пъти на ден тренираш? 2-3. Много малко е, Дре. Аз толкова пъти си правя чекива. И продължава днешната среща между отборът на Марица Кръшака и ПУ. Ломан баскетбол. Реклама за... Няма да прекараме за реклами. Аз съм частен бизнес, нямам реклами при мен. Кош? Майка стара. При мен всичко е директно. Собствена програма. Да. Те нещо спраха да вкарват. Къде избягахте там, бе? Его. Страхотно, може би е вцикал мъчно. И така, гитката запява. Вие на тройка, бе, майна. Аре, кочката. Ау! Страхотна добавка, но... Гитката запява. Какъв доволен пас. Стреляй! Стреляй! Така. Стрелба! Това ти говоря, да ви Песимира! Много... Сланинка. Ще трябва да ми се скара, бе.
Да ви кажа да ви хубаво един бут. Абе, като е в тази голямата топка, спирай го на пауза това видео. 3 секунди. Оле, 3 секунди. Не си играл. Давай, давай. Стига, не, от когато почнахме да снимаме един кос от петки радио, Да, до нас. О, това беше много Чарч. хубаво. Чарч. Аз викам да паузираме. Николсън на терена. Какво да правим? Да обърнем резултати, да паузираме. Да, и аз това викам. Какво да обръщаме? Само в атаката ги снимаме. Но... О, Спасимира, страхотен ребаунд. Ребаунд, кросовър, втори кросовър. Това е да си барат шити. И класическа пропа. Тук виждам 8 секунди ли? 8 секунди. Аз ги изброих само до 6. 8 секунди, ще се минеш. Так. Това е негърка. Негърка, бе. Няма всяка... Наистина ли негърка? Циганска негърка. Да, циганска негърка. И Супермен ще влиза в игра. Радостна Ивет Минчева. 0-0 набор на 13 години от град Пловдив. 0-0 на 13 години от град Пловдив. Това момиче дали ще успее или ще се провали в нейната Естествено. кариера на баскетболистка. Всичко зависи от мен. Дали ще направя звезда или не. Нас снимай. Снимам малко. 83 отборни. Откъде се зумва? Отгоре. Май се отказва да зумва. Кош! Ребаунд! Това сега си... Я ми покажи къде е копчето. Ей, това тук. Еми аз ги натискам тях, ама... Отигам ти по средата. Аз ти го малко по-края. Ето, аз снимах камерата и всичко почна да върви... Фу, да. Гав телефон в черни ръце, виждам ли си? 100% снима дъпата ми слънчичка, беби. Да. Оле. Съмътно. Много съжаление. Супермен полетя. Слайд, това е лей. Това е самолет? Не, това е супер. Сълзичка, бейби. Ето, втори пас. Страхотно, страхотно. Невероятно, но пак котка движа контакт. И дали сега пак ще има господин Цветан Савов ще удари една яка контра смяна да заводи противника. О, какъв е страхотен чудер направо и няма да я вали 2 месеца. А навън в момента вали. О, и слънцето се показва, ето го Райчо. Смяна. Влизат в игра Магдалена Петрова, Ивка Радева и Радева. Любена, как е фамилията, Марто? Трите хикса. Острието на терена. Не се бавам. Ще изпълнява 2 наказателни дуспи. Дуспата, първата е вътре. Първата... Страхотна дуспа. Защо ги вкара толкова далеч? Чакай, какво стана? Още един. Леле. Браво, Маце. Много добре. Браво, браво. Ева. Това е грозните са талантливи. Аре бе, Кобе. Ето, взима. Е, това си без чист фал сега, аз тук го видях. Магдалена Петрова вкарва поредния си кош.
Зрителите ме поправят, но те са в грешка. Любено на фала. Беше на фала. Това дупка има на фала. Деница Чанкова взима ребаунда. Беше на фала. Пресечен пас. Но видяхте ли как отскочи? Ето, браво, страхотно. О, пас за земя! Не! Това офенсив ребаунд. Това видео продължи малко повече от нужното. Беше на фала. Дай, казва треньор Славов. Ето, пас към Деница. Какъв грозен пас. Как ще... Пас към Деница. Охо, какво виждат очите ми? Позиране. А теб става горещо. Зарбиете в 6-та минута. Каква хубава поза, стойка, защита. Защитен строеж. И сега ще пуснем ли Багера в атака? Багера в атака. Так! Деница Чочева към Ивка към Ивет към Деница! Деница към крачки. Как хубаво бара топката. Колко е? О! Сълзичка, беби, срещу и... Сълзичка срещу Осимера. Тя има много добра атака. Пусни Багера. Не, брат, това е само... Това е на Алан Айверсън мува така, някакво такова. Да, ма. Кача почти колко не е. Само в екра така. Като падне по дюс. Дай му, през нея! Два наказателни дуспи, господи. Дуспите, дали ще караме дуспите? Много е важно да ги ударим тези дуспи. Първата дуспа крахна. Втората дуспа. Това е! Господ е българин! Господ е българин! Господ е от Марица, да? Тракиец. Опа! Къде е топката? Ооо! What the fuck? Това е за техническо нарушение, уважаеми зрители. Това е гранд фол. Техническо. Това си беше чисто лаката, ме. Да. Това беше нарочно. Да, клипа го видяхме. Има го заснето. Това беше нарочно, Тихо. Ако ще се биете, да. Оставаме камерата, идваме да шваполем с... Еми, то цигинките са така бойни. Олдон, бейби! Вземе честито, какъв пас! And one still, baby! And one. Четвъртък, да. Борка, ако се бият, поне да е с плажно мляко, в месо, да са такова, да са с шоколад, да се нацапат в един басейн. В момента женската гарнитура на Марица ще изнася лекция по баскетбол на пловдивски студенти от Телко. Това фала ли са? Просто нямам дума. Да, Ивет, много секси Ивет, дели, какви крика, бе. Чай, че ръководството и нашите бонуси. Галка. Аз ще чукаш ли? Не. Гол! Забавно. Нещо толкова ядосна, бе. Защо толкова ядосана? Днеска не е успял да оправи целият квартал. Това беше друго.
Това беше грубо. Снимай раненото момиче. Раненото момиче, дали ще окажат първото. Господ е Бога! Ето, улази, девойка е тази. Ето там. Ивке, елата видим. Ивке, елата видим. Ивке. Момичето. Имам чувство, че она мангалката е лесбийка. Може би да, може би не. Може би е лесбийка. Покрай някоя мацка я бара за циците. Добре. Донеска, сега Това ръгби ли? Урсула. Това е джипси стайл. Урсула. тук говорят разни неща и се правят. Поздрави на малкия за. Така, ще има дуспи. Дуспи. Любена Козмова. Так! Еми така, който не тренира... А който пуши бастури как карва, виждаш ли? Речи си, че не тренира, ама. Трябваше и взем листове вон. Трябваше. В атака. Това, знаеш коя? Шакил или... Дането минава всички, паска мива, Ивет пропуска, защо пропускаш Ивет, не мога да разбера. Ето, но... Вземе някакво офензив рибалон на преди това. Тройка! Ето го, пас. Мисля, че Ивет е подкупена. Правят някакви врътки. Брат, май сме напусни, това я зелено виждам. Супермен полетя. Супермен отбелязва. Както виждаме, Господ Кува в Марица. Крачки. Днесно ми се приспаха. Това ми хубаво, да. Марица е да бонус. Катя Лапкова ще бие дуспите. Пат! Браво, Кате! Пусни ръката, бе. Както го правиш, Катя, ти си знаеш. Ето, казах и тя вида в края. Сети се за старите времена. И край на срещата. Колко на колко някой знае ли? 100 на 68 за нашите. Единско интервю е. Първо по време беше 26-24 за тях. Да я вземем интервю. Не ти вземе едно. Сега би трябвало да си поздравят мацките. Нещо да направят. Няма да го направя, защото не заслужава. Ето е голямата гитка. Дени, ела, ти вземи едно интервю. Ела, снимай. Той продължава ще... Не, чакай! да е такова ще... Ще си забравиш чаршафа горе. Няма, бе, сега ще я дошло. Снимаш ли още? Да, бе. А? Да, бе. Много лошо така. Деница не иска... Ивет! Ивет, елате за малко. Как беше боя? Кат, ще дойде. Кат, ела. Ела за една... Ела да ти питам нещо, ела тук седим. Как бе? Заповядай. Какво съм тук с малата пуска? Какво пак? Сигурно се. Това беше опит за нокаут и нокаут. Как си добре ли се справихте? Как ли? Като цяло, да. Цяло 78 на цяло. Валя с тикток. Ако му обичаш. Това беше много грубо. Лудия репортер. Не можах да го направя, човек много късно се сети.